победи. Език на мъки, стонове вековни. Език на тая, дето ни роди. За радост не, за ядо на трон. Език прекрасен, който ни е богат и който пощади от хули гадки. Слушал ли се някой до сега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко тупост може се крие в речта ти гъвкава, звънлива? Отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах е изразито жива. Не, ти падна от общия позор, окулен, обеднен, с думи кални. И чуждите, и нашите хора отрекоха те, о, език страдални. Не си можал да въплатиш в теб създанията на творческата мисъл. И не за песен геният ти сплен, за груб пъртвеш ти само бил мисъл. Тъй слушам се, откак съм на света, сето и ругателство, ужасно, модно, все тасна ниска клевета. Що се тя всичко мило нам и родно? Ох, аз ще взема черния ти срам и той ще стане моето вдъхновение и светли звуци ще те предам на бъдещото бодро поколение. Ох, аз ще те обриша от кълта и в твоя чистия бляск ще те покажа и с удара на твоята красота, а с конниците твоя ще накажа.